14 ноември е евентуалната дата за първи тур на президентските избори. Почти сигурно е вече, че през ноември ще гласуваме и за нов парламент. Ще има ли нов политически проект около служебните министри Кирил Петков и Асен Василев? Това беше една от най-обсъжданите политически теми днес и още в Посвети у нас. Без нови ограничения за сега, но с нови мерки в подкрепа на бизнеса, икономическият министър предлага и стимули за пенсионерите при ваксиниране. Ще има ли отново драстично увеличение на цените на тока и парното от 1 януари? Заплашена ли е София да остане без парно и топла вода? Комисията Росенец реши да изслуша Ахмед Доган. Срещу Делян Пеевски тече досъдебно производство. Прокуратурата не е разрешила оповестяването на информация за санкциите по Магнитски. Минути преди полунощ приключи американската евакуация от Кабул, което сложи край на 20-годишната война в Афганистан. Надявам се Афганистан никога повече да не бъде окупиран и да бъде свободен, благоденстващ и дом на афганистанците с ислямско правителство. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Във вторник, 31 август. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Четвъртата вълна на COVID-пандемията набира скорост. С висок брой на смъртни случаи и новозаразени през последното денонощие. Над 100 души загубиха живота си след инфекция с COVID-19. Няма затягане на мерките обаче за сега. Според здравния министър, ситуацията е изцяло под контрол. По думите му, високата смъртност у нас се дължи на ниската вакцинация. Министър Кацаров се ангажира, че всяко едно от предложенията на главния здравен инспектор ще бъде обсъдено и ако има основание, приложено. Все още остава отворен и въпросът за началото на новата учебна година. По този повод родители днес излязоха на протест, за да поискат гаранции за присъствено обучение на децата. 14 станаха областите в червената зона. Това показват изчисления на нашия екип. Така, половината страна вече е с заболеваемост над 250 на 100 000 души, като в област Търговище тя е почти 500 на 100 000. За сравнение, преди 10 дни само две области бяха отцветени в червено – Бургас и Велико Търново. 14-дневната заболеваемост в страната също нараства, вече 277 заразени на 100 000 души. Новите случаи за последното денонощие са 2090. Процентът на заразените е 6,5 при направени над 32 000 теста. Най-голям е броят на заразените в София, Пловдив и Стара Загора. 109 души са починали. Близо 3600 са в болница. Още над 10 400 дози от ваксините срещу коронавирус са направени за последните 24 часа. Така броят на завършилите вакцинационния цикъл става над 1 136 000. А здравният министър издаде заповед за удължаване на сега действащите мерки срещу COVID-19. Решение за затягане заради четвъртата вълна все още няма. Стойчо Кацаров увери, че ситуацията към момента е под контрол. Министърът поиска становище от бизнеса за евентуално затягане на мерките. Той обсъди COVID-ситуацията у нас и с президента Радев. Следобед отговаря и на депутатски въпроси в Здравната комисия. Днес, след като държавният здравен инспектор предложи нови мерки за справяне с коронакризата, заповед за влизането им в сила все още няма. Не мога да издам, ако нямам предложение, но не съм длъжен, ако имам предложение, да издам. Сред причините за забавянето са поисканите днес становища от бизнеса. Браншовите организации се очаква да дадат свои предложения за мерки, които да са щадящи за извършваните от тях дейности. Сега е момента да вземем мерки и да ги преустановим, когато започне спада на тази вълна. Няма причина нито да се бърза, нито да се дига паника. Ситуацията е изцяло под контрол. Това, което е необходимо да се направи, ще бъде направено следващите дни. Здравният министър обсъдил COVID-ситуацията и с президента Радев, а по-късно беше изслушан в Здравната комисия заедно с образователния министър и шефа на Здравната каса. Петко Салчев отчете, че в болниците има достатъчно легла както за COVID, така и за лечение на други заболявания. Проблема. Персонала.
колкото и да се стараем да говорим, че леглата лекуват, тъй като всеки говори за леглата, ако няма персонал, не може да се постигне каквото и да е. Вълната настъпва и по отношение на кадровия потенциал, ние сме в по-лошо положение, отколкото бяхме. За да облекчи болниците, Здравната каса ще плаща за лечение на по-леките случаи на коронавирус на специалистите в доболничната помощ. Ако бъде постигнато съгласие с Лекарския съюз, ще бъдат увеличени цените на клиничните пътеки за лечение на COVID. Здравният министър обясни защо България е първа по смъртност в Европа от коронавирус. Високата смъртност е обратната страна на ниската вакцинация. Последното място по вакцинация води до първо място по смъртност. Отрека Царов отново ще обсъжда евентуалното затягане на мерките с епидемиолози. Две седмици преди старта на учебната година, образователният министър каза, че училищата ще решават присъствено или дистанционно да се учи, в зависимост от епидемичната ситуация в съответната област. Знаем от това, че доста често в общественото пространство се говори за бизнеса, как трябва да бъде запазен. Моето дълбоко убеждение като министър, че по никакъв начин децата не трябва да бъдат тези, които да поемат основния удар по отношение на снижаване на нивото на заболяемост в страната. Често това се дефинира като училищата затварят последни, отварят първи. Денков каза, че върви обществена поръчка за закупуване на електронни устройства за учениците и прикани депутатите да гласуват актуализацията на бюджета, защото от нея зависи купуването на по-щадящи тестове за COVID за ученици и учители. Дали учебната година ще започне присъствено, все още тема с много въпросителни. Служебният образователен министър твърди, че желанието е за максимално присъствие на учениците в класните стаи. Родители излязоха на протест пред Здравното министерство днес, за да поискат гаранции за присъствена учебна година. Повече подробности сега от Татяна Йорданова, която проследи протеста. Здравейте! Въпреки уверенията на образователният министър, че ще се направи всичко възможно според ситуацията, тази учебна година да бъде максимално присъствена, стотици родители днес се събраха пред Здравното министерство с искане на гаранции, че тази година децата им ще бъдат все повече в класните стаи и че няма тази година да има дистанционно обучение, тъй като според тях то ощетява децата им и откъм социални умения, а и намалява успеха им. Отделно от това омбудсманът излезе с препоръка, че трябва да се осигури психологическа помощ за децата, тъй като към нея са стигнали много жалби от родители, които са разочаровани от миналогодишното дистанционно обучение, но вижте повече в репортажа. Колона от родители тръгна към парламента, за да изчака среща с здравния министър. Именно към него са конкретните им искания. Че дистанционното обучение не е качествено обучение, това никой не спори. Ама това не е големия проблем. Големия проблем е, че наистина емоционално се осъкатяват децата. Не сме от хората, които казваме вирус няма, не сме от хората, които казваме мерките са пълна глупост. Не, нужно е да бъдат пазени хората, но е нужно това да бъде да се случи в училище. Други неща се правят, но не и това да се помисли за децата. Стойчо Кацаров обаче излезе през друг вход и не се срещна с родителите. Още преди тази неосъществена среща между здравния министър и родителите, оплакванията са стигнали и до омбудсмана. Как се учи дистанционно с първокласник, който нито може да чете, нито да пише? Учителката отказваше да включи камерата и учениците чуваха само един глас. Изпишете ченгелчето отгоре надолу. Изпълнена съм с притеснения, защото през миналата учебна година се върнаха в класната стая за 3 седмици. Изключителен стрес за детето. Наложи се изведнъж да превключи от дистанционно на присъствено обучение и това се отрази на успеха. Всъщност оплакванията най-често са свързани с факта, че децата са разсеяни, немотивирани, депресирани, тревожни, а не рядко и агресивни. Заради това омбудсманът настоява образователното министерство сериозно да помисли как може да осигури психологическа подкрепа за децата. Смятам, че е редно да има национална политика с мрежа от психолози във всички училища за цялата страна, да могат проактивно, преди самите деца да са потърсили помощ, да им окажат такава подкрепа. Само че в някои училища един психолог отговаря за стотици деца, а на някои места психолог дори няма. За специалистът Елена Мечева този момент е дежавю. Говорим за същите неща. И като че ли няма една структурирана цялостна концепция за това какво трябва да се прави, какво трябва да се случва. И докато липсва конкретна политика в това отношение, за друго от ОМОН взеха окончателно решение. Децата в детските градини няма да са задължени да носят маски.
Това е една малка победа по пътя ни да осигурим най-добрите условия за децата ни по време на тази тежка четвърта вълна. Представете си едно 3, 4, 5 годишно или 6 годишно дете, което се храни по 4 пъти на ден. А каква хигиена поддържа? Представете си на какво заприличат още първия ден тези маски. Те не си ги сменят сами. Тоест той не е функционално и в някаква степен би застрашил и здравето на децата. Маските за учениците обаче остават задължителни, дори и в физкултурния салон. Семейство от Пловдив попадна в омагьосен кръг, докато се опитва да вакцинира срещу COVID-19 12-годишния си син. След посещение при личния лекар следват два отказа във вакцинационни центрове. Накрая детето е имунизирано в РЗИ. Здравната инспекция започва проверка по случая. Борислав води сина си Владимир в най-близкия имунизационен пункт в болница Свети Пантелеймон. Посреща ги лекарката на смяна. Тя каза на колко години е, говорих и на 12, защо има нужда да се вакцинира. Казвам, предстои учебна година. Ми ние под 18 не вакцинираме. Отива до съседното ДКЦ-7, където преди месец са се вакцинирали родителите на Владимир. Там лекара също ми отказва. Нали? Каза, ние под 18 не вакцинираме, идете в районна здравна инспекция. От ДКЦ-7 отказаха коментар, а от болница Свети Пантелеймон обясниха, че тези вакцинации трябва да се правят от личните лекари. И би трябвало тези неща да бъдат изяснявани от личния лекар или педиатър, който да е проследил имунизационния и здравословното състояние на пациента. Всъщност личният лекар е насочил родителите да вакцинират детето си на друго място. Причината – в последните седмици не може да събере шестима желаещи, за да отвори един флакон от препарата. Препоръчвам на всички деца над 12 години да си направят вакцинацията срещу COVID, но все още родителите не са решили дали ще го направят. Няма желаещи и възрастни. Единични случаи са. И затова ги изпращам в РЗИ или в другите пунктове за вакцинация срещу COVID. Владимир е вакциниран в РЗИ Пловдив след преглед. Разрешени за употреба в сайта на Изпълнителна агенция по лекарствата е публикувано са ваксините на Pfizer и Moderna за лица навършили 12 годишна възраст. От РЗИ уточниха, че е само препоръчително при вакцинация родителите да носят медицински документи. Лекарите, които работят във вакцинационните пунктове, да разговарят с родителите и ако има интервал от един месец от поставяне на вакцина по задължителния календар, спокойно могат да си поставят вакцината срещу COVID-19. В Пловдивска област с две дози са вакцинирани 472 деца. За сравнение, в Румъния от утре ученици, родители и учители ще могат да се вакцинират в училищните медицински кабинети. Там, където такива няма, ще има мобилни пунктове за вакцинация. Целта е в рамките на следващите две седмици да се увеличи броят на имунизираните, а с това и шансът учебната година в страната да се проведе присъствено. От юни вакцините са достъпни за деца над 12 години, но до момента едва 5% от по-малките са вакцинирани. Една пета от младежите между 16 и 19 години обаче са се имунизирали. Служебният министър на икономиката Кирил Петков представи новите мерки за бизнеса. Той поиска депутатите да подкрепят 430 милиона в актуализацията на бюджета за подкрепа на бизнеса. Освен 60 на 40 се обмисля и помощ в размер процент от оборотите на ресторантския бизнес, който пострада най-сериозно. Подготвя се и бонусна програма за пенсионерите от 50 лева, както и ваучери за лекарства, ако се вакцинират. От предложените 430 милиона лева за бизнеса, 260 милиона са предвидени по мярката 60 на 40, 100 са за самоосигуряващи се лица, 30 за авиоиндустрията. Едно от предложенията на бизнеса е именно да се финансират с 35 евро на седалка не само туроператорите, но и авиопревозвачите. От тези 430 милиона, 30 отиват за авиопревозвачите директно. Да, но тези другите допълнителните средства ще бъдат отделно от тези 430 милиона и това се администрира от Министерството на туризма. Процент от оборотите на най-пострадалия бизнес ресторантьорския ще бъде отпускан само ако заплатите на персонала са по банков път, както и 10% от плащанията на клиентите. Паралелно с това до края на тази година, но ще продължи и през следващата, тъй като има още финансов ресурс, ще продължи програмата отново заедно, като средствата категорично вече ги насочваме само за зимния сезон.
Продължава мярката заетост за теб. Мярката, която предвиждат колегите от Министерството на економиката ReactEU, която се предполага, че през октомври месец ще започнат обсъжданията целево точно към кои сектори да бъде насочена. Кирил Петков предлага пенсионерите да бъдат стимулирани при вакциниране, без това да има задължителен характер. Предложението е те да получават ваучери за лекарства. Това откъде дойде като дискусия е, че затварянето на бизнесите е функция на капацитета на болниците. В момента все още статистиките показват, че най-голямото запълване на болничните легла са на хора от възраст на 65 години. Така че ако намалиме риска от запълване на болници, риска от затваряне на бизнеси също ще бъде така. Петков обяви, че се готви проект за сертифициране на общини с нулева корупция съвместно с Прозрачност без граници. По този начин той иска да стимулира общините да се откажат от порочни практики с цел привличане на инвеститори. Работещи и собственици на заведения във Варна протестираха срещу предложените мерки за ограничаване на COVID-пандемията. Те настояват предложенията да бъдат изтеглени, а следващите мерки да бъдат обсъдени с бранша, като са категорично против задължителното вакциниране на всички заети в сектора. Протестиращите настояват отношението към всички отрасли в икономиката да е еднакво и твърдят, че ако мерките бъдат приложени в този вид, това ще означава фалит и безработица за голяма част от тях. От бранша обявиха, че протестите ще продължат и в други градове. Това означава да фалираме и да затворим. Трябва да има край на рестрикциите, защото вакцинирането е право на личен избор. Предвидените 420 милиона за компенсации за затворени бизнеси да ги вземат, да ги дадат на болниците, на здравната система, на здравните работници, за да се справим с пандемията, без да затваряме бизнеси. Енергийният регулатор готви драстично поскъпване на тока и парното от нова година, ако цената на газа продължи да се покачва на международните пазари. Това обяви председателят на регулатора Иван Иванов в парламентарната комисия по енергетика, която се събра заради опасността столичната топлофикация да спре работа, след като от екоминистерството не удължиха разрешителното й поради непокриване на екологичните стандарти. Повече от Николай Минков. Взаимни обвинения, нападки, прехвърляне на отговорност за това кой е виновен, да се стигне до ситуацията, в която столичната топлофикация да не е с продължено екологично разрешително за работа, след като е пропуснала сроковете за дерогация. На този фон изненадващо прозвуча изказването на председателят на КЕВР Иван Иванов, който обясни, че от септември няма да има нови цени на тока и парното, но не така стои въпроса след 1 януари, когато можем да очакваме драстично поскъпване. Вижте и подробностите. Председателят на КЕВР обясни, че цената на газа е скочила с 20% през последните седмици на световните борси и продължава да се повишава. Той предупреди, че ако тази тенденция се запази, регулаторът ще бъде принуден да увеличи цените на тока и парното от нова година. В течение на следващите месеци ние следим ситуацията и към 1 януари ще се произнесем съгласно всичко, което се натрупа като цени до тогава. Кой е виновен столичната топлофикация да остана без удължено разрешително, след като от Министерството на околната среда са отказали да го продължат, предизвика скандал в комисията. Министърът на околната среда обясни, че между 2017 и юли 2021 топлофикация трябвало да предложи план за намаляване на вредните емисии чрез нови технологии, но не го е направила. Нещо не започва да ми харесва характера на дискусията, защото някак си прехвърляме от болната глава на здравата тематиката. Аз началото казах, че тази дискусия трябвало да се води 2017 година. Има действаща наказателна процедура по въздуха, при която еднократната санкция дневна е 50 000 лева. Министърът на енергетиката обясни, че евентуално спиране на столичната топлофикация ще подложи на риск енергийната система. Мрежата ще се натовари с едни допълнително около 400 мегавата, които ще възникнат за нуждите на отопление на населението. А шефът на топлофикация София заяви, че ще атакува в съда отказа на екоминистерството да продължи разрешителното. Няма никаква опасност за спиране на парното при никакви обстоятелства. Конституционно е гарантирано с решение от 2010 година, че парното в София не може да спре при никакви обстоятелства.
Председателят на Комисията по енергетика предложи парламента да задължи Екоминистерството да удължи разрешителното на столичната топлофикация за 36 месеца, в които дружеството да започне мащабна подмяна на горивните мощности с екологични. От ГЕРБ го подкрепиха. Задължава министъра на околната среда и водите и директора на Изпълнителна агенция по околната среда да предприемат всички необходими мерки и действия за продължаване функционирането на топлофикация София. Това е единственото решение разумно, към което ние можем да вървим. И ви призовавам да се обединим около това. От БСП Изправи се БГ, ние идваме, се обявиха против. Ние разбираме, че топлофикация ще продължи да работи тази зима в нарушение на законодателството и на комплексното разрешително. Не е възможно 10 години никой да не прави нищо, като разчита, че директивата ще бъде врата в полето. От ДПС предупредиха да не се използва топлофикация за партийни цели. Нито парното, нито топлата вода на София ще спре. По този начин, още от сега да сме наясно, че популизма, който ще тръгне от тук нататък, леле-мале, ще умрем от жега през зимата и от студ през лятото, няма да се случи. Окончателното решение за съдбата на топлофикация ще бъде внесено и обсъдено утре отново в Енергийната комисия. Ще има ли нов политически проект? Двама от служебните министри, икономическият Кирил Петков и финансовият Асен Василев, не потвърдиха дали се обмисля такъв и дали те ще участват в него. В същото време служебният премиер Стефан Янев заяви в интервю по Нова телевизия, че би се включил във всеки един проект, който работи за България. Кирил Петков заяви, че няма да коментира евентуален нов политически проект, докато не му изтече мандата. Докато съм служебен министър, аз за партии няма да говоря. Идеята е, че докато съм служебен министър, си върша работата, това ми е фокуса. Не искам да влизам в злободневни теми. Знаете, в последните 2-3 седмици само в това се опитваха така да ме вкарат различните партии. Моята работа е да си свършим работата. Ето мерки като тези, актуализацията на бюджета, махане на корупцията от общините, много по-важно за мен, отколкото да дискутирам. Каза обаче, че няма да участва в надпреварата за държавен глава. Харесвам работата на съществуващия президент. Последното нещо, което бих направил, е да се кандидатирам за президент. Напротив, мисля, че президента е човека, който аз лично би го подкрепил с двете ръце. Тези 3 месеца ми го доказа, не само на думи, а на действия, че този човек наистина е застанал зад промяната на България, на която аз също вярвам. И Асен Василев заяви, че докато е министър, няма да прави партия. Премиера каза, че би гласувал за вас и за партия. Съвсем... Какво да обмислим? В момента съм финансов министър и в момента правихме много важна задача, която е как една фирма не си плаща данъците и как да съберем данъците и да напълним хазната. Трябва да се помисли много внимателно, това е много тежка отговорност, ако въобще тя ще бъде поета. И аз не мога да ви кажа днес или утре или други ден да правя нещо, да не правя нещо. Когато съм готов, когато съм взел решение, когато съм обмислили дали такова нещо би било смислено да се направи, дали то може да се случи, как то може да се случи най-добре, бъдете сигурни, ще ви кажа. От Демократична България не крият симпатиите си към тези двама министри и евентуалната им нова формация. От гледна точка на общи цели, със сигурност, ако те се появят на политически терен, ще търсим партньорство. Но детайлите и така по-стратегическата визия все пак е въпрос на ръководството на Демократична България. Дали ще има такъв проект и кой ще участва в него е въпрос на време. А най-вероятната дата за първия тур на президентските избори е 14 ноември, обяви председателят на парламента Ива Митева. Предсрочните парламентарни избори като че ли вече изглеждат неизбежни. От Демократична България не се явиха на срещата с БСП и така преговорите между двете формации за излъчване на правителство с третия мандат се провалиха. В неделя Нинова разговаря с Изправи се БГ, ние идваме, за утре предвидена срещата с Има такъв народ. От интервюто на Слави Трифонов пред БНТ, знаете, стана ясно, че те няма да подкрепят правителство с третия мандат и биха отишли на срещата само от възпитание. В последния момент от Демократична България обявиха, че няма да участват в разговорите на БСП и не дойдоха на срещата. Според Нинова, причината за провалената среща е разнобой в ръководството на Демократична България. И обясни какво според нея означава неучастието на Демократична България в разговорите. Смята, че те не искат редовно правителство, а нови парламентарни избори. Второ по-лошо, че не искат да започнем промяната на модела, за който хиляди граждани стояха по улиците и искаха тази промяна. Нито промяна на модела ГЕРБ можем да започнем сериозно, нито промяна в съдебната система, нито в прокуратурата.
Това правят в момента. Но може би най-лошото за този момент конкретен е, че с отказа да дойдат на среща, отказват да разговаряме и за актуализацията на бюджета. В отговор от Демократична България определиха активността на Нинова като предизборна, затова са решили да не участват в разговорите. Няма повод на практика за тази среща. Предвид, че БСП като мандатоносител не пожела да водим предварителни разговори, предвид, че не могат да осигурят мнозинство в рамките на това народно събрание, както виждаме, организират други срещи. Явно, че БСП правят вече предизборна кампания. Не искаме да бъдем част от тяхната предизборна кампания. Изправи се БГ, ние идваме, които в неделя разговаряха с БСП, напомниха, че няма да подкрепят правителство с третия мандат, ако това не направят Има такъв народ и Демократична България. Бяхме абсолютно ясни, че всякакви заигравки за това, че е възможно подкрепата за кабинет без Демократична България и без Има такъв народ, означава да се разчита на гласовете на ГЕРБ и на ДПС, което за нас е абсолютно неприемливо. Така че не знам какви сметки си прави госпожа Нинова. По-късно на среща с работодатели и синдикати Нинова обясни, че целта на срещите е да се постигне разбирателство за актуализацията на бюджета. Синдикати и работодатели също смятат, че актуализацията е наложителна. Посочиха, че предложенията на служебното правителство може и да не са най-добрите, но са близки до максималното, което може да се постигне в сегашната ситуация. А председателят на парламента Ива Митева увери, че в началото на другата седмица бюджетът влиза на второ обсъждане в комисиите, а след това и в пленарната зала. Смята, че може да се стигне и до спиране на часовника, но до 10-15 септември бюджетът ще бъде приет. Митева обяви и преобладаващото желание за датата на президентските избори. Мнозинството като че ли се обединява по-скоро около датата 14 ноември, тъй като трябва да има една седмица бонус за втори тур и като че ли по-скоро вървим към 14 ноември. Ива Митева уточни, че датата отново ще бъде обсъдена утре на председателски съвет и ако се постигне съгласие, веднага ще бъде включено в дневния ред за тази седмица. И още от парламента прокуратурата не е позволила на ДАНС да оповести информация, свързана с бившия депутат Делян Пеевски относно санкциите по глобалния закон Магницки. Това стана ясно по време на заседание на Временната парламентарна комисия, която проверява действията на компетентните органи. От ДАНС са получили информация за част от хората, санкционирани по закона Магницки. Става въпрос основно за уведомления за съмнителни финансови операции. Те не съдържат данни за конкретни престъпления, уточниха от агенцията. Активната информация за рисковите сделки е започнала да идва основно след 2 юни, когато списъкът Магницки, в който са още имената на бизнесмена Васил Бошков и Илко Желязко, беше обявен публично. За тях също имало прокурорска забрана за изнасяне на информация заради течащи проверки. Има образувано досъдебно производство. Прокурора, наблюдаващи прокурор, е лицето, което има право да каже да, може да се разгласи или не, не може да се разгласи. Ако разгласа тази информация, аз ще бъда обект на прокуратурата. Следване ли проверката тече срещу господин Пеевски? Вчера следване. Досъдебно производство. Тези институции просто са чакали. Те са стояли и са чакали. Според мен, отговорността е на абсолютно всеки един от контролните органи, които са по веригата. Извинявайте, но това не е сериозно. Финансовото разузнаване да казва, а ние докато не получим сигнал, не действаме. Пото ни кажат, нали, когато не сигнализират, това действаме. Това е абсолютно недопустимо. Парламентарната правна комисия прие на първо четене предложението Бюрото за защита на свидетели да премине към правосъдното министерство. Трите законопроекта бяха подкрепени от повечето партии. Днес от Демократична България внесоха законопроект, с който предлагат разпускането на сегашния Висш съдебен съвет и избирането на нов. Председателят на парламента Ива Митева изрази резерви към предложението. Разпускането на настоящия Висш съдебен съвет и в двумесечен срок избирането на нов състав предлагат от Демократична България. В законопроекта им е предвидено новите кадровици на съдебната власт да могат да изпълняват и магистратските си професии, но при по-ниска натовареност по време на мандата им в съвета. Очевидно легитимността на настоящия Висш съдебен съвет е изчерпана, но този Висш съдебен съвет трябва да избере следващия председател на Върховен касационен съд до края на годината, което не е без значение как ще бъде проведена процедура.
процедурата. Аз многократно съм казвала, че имам притеснение относно предсрочно прекратяване на мандат на ВСС, тъй като там има конституционни решения и знаете, че конституционно определен мандат не може да се прекратява с обикновен закон. Атанас Славов обаче твърди, че законопроектът не противоречи на решението на Конституционния съд. Когато се променя по същество елементи на функционирането на един орган, както е направено в законопроекта, а именно магистратите да могат да продължат да осъществяват магистратските си функции, а не изцяло само да се занимават като членове на ВСС, това е основание, едно от основанията, които допускат предсрочно прекратяване на мандата. Ще го видя внимателно, ще го прочета и ще преценим, ако наистина се разпусне край на другата седмица парламента и по-другата, наистина няма да има време, но все пак може да се направи някакво обсъждане. Правната комисия обаче даде зелена светлина на предложението Бюрото за защита на свидетели по наказателни производства да се премести под шапката на Правосъдното министерство. Трите законопроекта, внесени от Има такъв народ, Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, ще бъдат обединени в един между първо и второ четене. ГЕРБ се обявиха против промените. Това ли е най-важната тема пред страната? Бюрото за защита. Нищо друго не е това, освен персонална атака. А от ДПС не одобряват само преместването. Смятаме, че мястото на бюрото е прокуратурата, но следва да се отбележи следното. Споделям аргументите и на колегата Славов, и на останалите колеги, които аргументираха евентуални противоконституционни текстове и аргументите за разделение на властите. Считам, че проблема не е къде ще се намира бюрото, а в функциите на служителите на това бюро. Така от ДПС подкрепят тезата бюрото да се занимава само с охрана на свидетели и магистрати, като отпаднат правомощията да извършва задържания и да осигурява обиски. Депутатите от комисията Росенец решиха на следващото си заседание да изслушат Ахмед Доган. Решението беше взето след като в комисията бяха изнесени данни, че почетният председател на ДПС е ползвал базата в парк Росенец по 4 месеца годишно от 2016 до 2020 година. Пред депутатите началникът на ДНСК Влади Калинов съобщи, че едва 4 от общо 18 обекта в Росенец са законни. Председателят на комисията Калоян Янков заяви, че в района се е строяло незаконно в изключително големи мащаби. Комисията изслуша и началника на НСО, но тази част от заседанието беше закрита за медии. 38 милиона лева е официалната печалба за 8 години на фирмата, която е стопанисвала така наречения Златен гьол на граничния пункт Капитан Андреево. В комисията по ревизия на бившето управление стана ясно, че има данни реалната печалба да е в пъти по-голяма. Има съмнение, че голяма част от събираните такси не са влизали в държавния бюджет. Пред комисията бяха изнесени твърдения, че дружеството, на което е възложена дезинфекцията на автомобилите и камионите, влизащи в България, е регистрирано 25 дни преди да подпише договора за тази дейност. От Земеделското министерство твърдят, че имало обявена конкурсна процедура, но до момента не са предоставени документи за такава. Част от касовите апарати на фирмата изобщо не са били свързани с НАП, а ревизията на приходите не е правена, потвърдиха данъчните органи по време на изслушването. Народният представител от Демократична България Борислав Сандов се яви пред Временната комисия, която разследва случаите на полицейско насилие по време на протестите миналата година. Той разказа, че на 2 септември миналата година, без да е проявявал агресия, е бил задържан по груб начин от трима полицаи. Единият от тях използваше непозволен похват, именно душение, след което по пътя, завеждайки ме към патрулната кола, многократно се опитаха да ме настъпват и да ме ритат по краката. В протокола, който ми беше съставен, е написано, че съм се държал изключително агресивно и дръзко и че съм ритал и скачал върху полицейски автомобили. Не е вярно това, което беше написано в протокола за задържане. Комисията изслуша и служителите на НСО, които са били дежурни на 10 юли миналата година, от когато са скандалните записи зад колоните на Министерския съвет. Според председателя на комисията Николай Хаджигенов, липсата на реакция от страна на дежурните служители на НСО е престъпление срещу правосъдието. Идоха двама от служителите, дежурни офицер и служители във видеонаблюдение,
които се държаха безобразно. Служителят от видеонаблюдението каза, че е бил преместен от поста си в видеонаблюдение и не помни нищо и не е видял нищо и не е чул нищо. Дори отказа да ни каже кой къде го е преместил. Дежурният офицер дойде и каза, че да, преместил го е, не помни къде и не е гледал нищо. България връчи протестна нота на временно управляващия посолството на Република Северна Македония у нас заради поредно скверняване на български национални символи в югозападната ни съседка. На 28-ми е било отстранено българското знаме и повреден пилона, на който е било поставено до службата по търговско-икономически въпроси към Генералното ни консулство в Битоля. Българската страна е загрижена от зачестилите случаи на атаки и проява на агресия, провокирани от омраза към страната ни. Скопие осъжда вандалския акт и се ангажира да разследва и подведе под отговорност извършителите. И сега към Афганистан. Последният американски военен, който пое към дома минути преди полунощ, е генерал-майор Крис Донахил, командир на 82-а въздушно-десантна дивизия. Това отбеляза края на евакуацията от Кабул и края на 20-годишната война в Афганистан. В най-продължителния военен конфликт на Съединените щати загинаха над 6200 американци. Убитите афганистанци са 47 000. През 2011 числеността на контингента е най-голяма. Общо 90 000 военни. Разходите на Вашингтон в Афганистан са 2,2 трилиона долара, а в различни институции са инвестирани още близо 10 милиона долара. Още за последните часове от изтеглянето от Теодора Гатева. Тук съм, за да обявя края на изтеглянето ни от Афганистан и края на военната мисия за евакуация на американци, граждани на трети страни и уязвими афганистанци. Минути след като и последният американски самолет излетя от Кабул, стрелба, улични шествия и заря белязаха края на 20-годишното военно присъствие. Часове по-късно говорител на талибаните призова за национално обединение. Поздравявам вас и целия народ с тази победа. Надявам се Афганистан никога повече да не бъде окупиран и да бъде свободен, благоденстващ и дом на афганистанците с ислямско правителство. Няма да бъдем заплаха за света. Искаме добри отношения с всички, включително и с Съединените щати, каза още муджахид пред войници в чисто нови американски униформи и екипировка. Вашингтон ще работи с Кабул от мисия в Катар. Америка отваря нова глава в отношенията с Афганистан, в която водеща ще бъде дипломацията. Днешният полет на С-17 слага край на една военна сага, започнала малко преди 11 септември 2001 и белязала мандатите на четирима президенти. Благодарение на нашите войници, нашите съюзници и на смелите бойци от Афганистан, талибанският режим е към края си. Края на тази година преходният период ще завърши и афганистанците ще поемат цялата отговорност за собствената си сигурност и нашата бойна мисия ще приключи. Американската война в Афганистан ще завърши отговорно. Имахме много успешни преговори и накрая всичко завърши с успех. Всички са уморени от войната, а тази беше особено дълга и ужасна. Време е да сложим край на най-дългата война в Америка. Време е американските войници да се приберат у дома. Съветът за сигурност на ООН прие резолюция, с която призовава талибаните да гарантират, че афганистанци и чуждестранни граждани ще могат да напускат Афганистан. България води разговори с Европейската комисия за допълнителна финансова помощ заради увеличения миграционен натиск към страната ни през последните месеци. Това съобщи заместник-министърът на вътрешните работи Венцислав Катинов. Той участва в извънредната среща на министрите на вътрешните работи от Евросъюза в Брюксел. На заседанието беше решено Европейският съюз да увеличи финансовата подкрепа за народа на Афганистан. Брюксел се надява да предотврати нова мигрантска вълна чрез повече средства за най-уязвимите групи афганистанци, както и за съседите на Афганистан. Трябва да се работи и затова ситуацията в Афганистан да не доведе до нови терористични атаки в Европа. На срещата стана ясно, че част от държавите не желаят да приемат бежанци от Афганистан. Вътрешните министри обещаха и допълнителна подкрепа от Frontex за страните с външни граници на Съюза като България.
Никой не може да прогнозира какво ще се случи в Афганистан, защото нещата се променят всеки ден и час. Важно е да видим какво да направим, за да избегнем хуманитарна криза, защото само така ще предотвратим мигрантска вълна. Затова трябва да продължим да подкрепяме населението на Афганистан. Тропическата буря Айда продължава да бушува в Съединените щати. След като премина като ураган от четвърта степен през Луизиана и Мисисипи, стихията се насочи към Алабама и Пенсилвания, където също нанесе щети. Двама души загинаха, 7 са ранени при срутване на магистрала в Мисисипи. Повече от 10 коли са пропаднали във внезапно появилата се яма на пътя. 1 200 000 души в 3 щата са без ток, а очакванията са електрическите мрежи да бъдат възстановени най-рано след 3 седмици. Айда стана причина и за спиране на 90% от добива на петрол в Мексиканския залив, което вероятно ще доведе до временно поскъпване на черното злато. Предлагам ти да сложим край на неприятните теми и да погледам към едно от най-очакваните музикални събития на годината. Соня Йончева и Пласидо Доминго пеят тази вечер в сърцето на София. Гала спектакълът пред храм паметника Свети Александър Невски събра хиляди техни почитатели. Там и нашият репортер Айше Сали, която ще ни разкаже повече за концерт. Здравей! Добър вечер. Наистина един гала спектакъл достоен за многохилядната публика, която виждаме тук в центъра на София, но и тази, която ще наблюдава концерта пред онлайн платформите, където ще се излъчва той в целия свят. В момента виждате Соня Йончева и Пласидо Доминго тук на сцената. Това всъщност е първият дует, който тази вечер те изпяха заедно в София. Говорим за дуета на Жермон и Виолета от операта Травиата. Самият концерт започва с увертюра от силата на съдбата. Това, което ще видите тази вечер, със сигурност ще впечатли абсолютно всички. Сред официалните гости е и президента. А на сцената Соня Йончева, както обеща, се качи с рокля на български дизайнер. Ние оставаме тук, за да проследим концерта. Още информация очаквате в късната емисия по света у нас. Невероятните Соня Йончева и Пласидо Доминго. Информация на Айше Сали от техния концерт в центъра на София. Към новините от миналото, учените разкриха свидетелство за един ключов преход в развитието на културата хаманджия, който дава революционен тласък в стопанството на хората. В неолитно селище край Суворово те разкриха производствен център с множество малки работилници. Кои са първите занаяти, появили се преди 7000 години? Репортаж на Мария Чернева и Мартин Костов. Катастрофално земетресение преди 6700 години е унищожило селището им. Иначе мястото е добро, естествено защитено и до река, но те повече не се върнали тук. Пред тях се открили други хоризонти. Този пласт от халколит е особено интересен, защото бележи началото на специализацията на труда, без която сега щяхме да си живеем като първите земеделци. И разказът на археолозите не е просто за поредното селище от халколита, в което намират красиви керамични съдове, а за представители на културата хаманджия, които от най-изостанали се наредили в авангарда. Но първо е пожарът. Това е гранчарски инструмент за формиране, за излъскване, за обработка на повърхностите на съдовете преди те да бъдат изпечени. Той укрепва тази костена шпатула, защото тя е силно горяла, начупила се на парчета и рунлива. Археолозите са убедени, че се намират в работилницата на майстор Кранчар. Тук има всичко необходимо. Уреди за щампована украса, подготвена за формуване глина, дори и тези кварцови камъчета са част от гранчарския набор. Наричат се гладилки. След като се направи съда, след като се нанесе украсата, той се ангубира, т.е. покрива се с течна рядка глина и се получава този червения ефект. И с тези каменни гладилки повърхността се излъсква. Първо за да вкара по-навътре в порите на глината ангобата и съда да не пропуска вода. И освен това, с това излъскване, той става много хубав, бляскав. Подобно на този съд. Майсторската му изработка ще лъсне след реставрация, като останалите извадени по-рано. Работилничката е малка, едноетажна, няма място за спане. Наоколо има още няколко подобни, по-малки, и учените смятат, че са попаднали в производствената зона на селището с други занаятчийски работилници. Ясно разделение на труда и появата на професии.
с какво представителите на културата хманджия от най-изостаналите се превръщат в най-напредналите, ще разберете утре в Денят започва. Светски блясък озари Венеция и напомни за времената от преди пандемията. Актрисата Мария Бакалова беше сред звездите от шоу-бизнеса от цял свят, които се събраха на модна фиеста, организирана от Dolce & Gabbana. Тя се появи в профила си в Инстаграм с зашеметяващи туалети на прочутите дизайнери. Сред другите гости бяха Дженифър Лопес, Дженифър Хъдсън, January Jones и Chase Stokes. Ревюто беше на площад Сан Марко, а цялото събитие продължи 2 дни. Времето сега с Павлета Терзийска и спорт с Нора Косева. Късните новини са в 23. Довиждане! Хубава вечер!